Здравейте, любители на нумизматиката! Днес ми попадна една страхотна монета на Данте Алигиери, 2002 година, може да се види състоянието на самата монета. Така. Какво е характерното за тази монета? Тази монета е с фабричен дефект. Фабричният дефект се изразява в ето тази част тук горе, където виждаме, че няма удар. Ето, няма ударено. Фабричните рескиси стоят. Ето, двойка, всичко както трябва. Ето. Но монетата просто не е дощампована. Фабричната матрица, като е ударила, е оставила ето тази част тук. Без щампа. Това е много ясен, видим дефект, който характеризира тази монета. Евентуално, ако някой има желание тя да бъде притежание на неговата колекция, да ми се обади и да ми пише на лично съобщение, ще се разберем евентуално за цена. Хубав ден от мен. Чао!